Броени часове остават до началото на регистрацията на партиите и коалициите за предстоящия вот на 27 октомври. Най-нетърпеливи се оказаха от ДПС, но разделени на два лагера. Едните лоялни на Ахмед Доган, а другите на Делян Пеевски. И спориха, кой е взел първи позиция пред сградата на Централната избирателна комисия. Нашите младежи, автентичните младежи на Движение за права и свободи, днес се настаниха необезпокоявани, без конфронтации, без присъствието на други политически партии, субекти или хора, които се представят като някакви алтернативи, реплики на Движението за права и свободи. А всекакъв опит това да бъде подменено няма как да стане, тъй като виждате, че, повтарям, хората са от петък, видимо на камерите, не искаме никакво напрежение. Това кой колко ще има гласове, живот и здраве, ще се види на 27 октомври. В регистъра на политическите партии на Софийски градски съд ДПС фигурира като Движение за права и свободи с председатели Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Печатът на партията беше сменен от почетния председател Ахмед Доган. Очаква се и решение на патентното ведомство, до което приближените на Доган са подали искане за запазване на марката. Тези смени са абсолютно нелегитимни. Собствено аз като член на Централното оперативно бюро ушким съм изключен. Не съм. Аз съм избран напълно законно от Централния съвет и всякакъв опит да има нелегитимно решение, стана ясно. Това ще го кажат юристите. Аз мога да кажа, че има едно ДПС, има един лидер на парламентарна група, той се казва господин Делян Пеевски. Останалите са независими народни представители. Движението за права и свободи е на нашия лидер, доктор Ахмед Доган, с председател Джевдет Чакъров, който утре заедно с Джейхан Ибрямов ще присъстват пред ЦИК, след като сме си запазили първи ред и ще се регистрираме за самостоятелно участие на изборите на 27 октомври. А дали първият поред е пръв и по право, ще стане ясно утре. Крайният срок за регистрация на партиите и коалициите е 11 септември.